Фаща, ма. Здравейте отново сега. Ще поговорим отново за неща, които не сме говорили, но са много важни. Тъй като вече в джангъл не може да се ходи, самото време не го позволява, защото е кално и не се знае с кой може да се сблъска всеки момент. Така че ще говорим от градинката. За хранителните добавки трябва да пазвате стриктно дозировката на прашчетата, на таблетките, на милилитрите на течности също, защото има обратни ефекти. Има те наречените ефекти на остри болки в стомаха, в корема, гадене, повръщане, болки в главата и не пийте добавки, за които не знаете какво е предназначението. Както при мен се случи с креатина. Така че бъдете внимателни с хранителните добавки. Защото малко или много те пак са правени в лаборатория и вие не знаете вътре в тях какво съдържат. Даже да е описано. Тъй като в момента нещата не се контролират повече от глобалистите, така че те гледат повече да не се напраскат с химии. И то много опасни химии. Както правят в пилетата, в бройлерите, слагат протеини, ги праскат здраво с анаболи, с стероиди, ги напъват. Така че за тези работи бъдете внимателни. И стриктно спазвайте предписанията на описани на дозировка за добавките, за прахчетата, за които са на прах хранителни добавки, които са на течни, на милилитрите. Те работи хубаво да ги спазвате. Защото тази казвам от собствен опит, че след това има лоши последици. И друго правило запомнете. Хранителните добавки не са заместител на храна. Това значи, че щом вземате хранителни добавки, вие трябва да вземате и храна. Храната съм ви казвал много пъти, че трябва да избягвате сладко, мазно, много мазно, такива сланини, банини, такива работи. Не. Тестено, нали, хидрогизирано на разни такива вафли, такива, дето вие не знаете вътре какво са, що са. Нали, по-хубаво да си имате протеинови барчета, такива работи, нали, вафли, борец, други такива суплементи и хранителни добавки, които са стават за храна да се ядат. Така че, пак ви казвам, хранителните добавки не са заместител на храна. Вие също трябва и да се храните и да съблюдавате основното правило. Хранене, възстановяване и тренировка. Благодаря за вниманието. Спазвайте стриктно тези неща и бъдете особено внимателни по празниците. До нови срещи. До чуване.